Обратно пънати краката, радиото кръчето страни. Прибираме пасето. Сваляме долу. И пак ляво кръче горе пасето. Отваряме кръчето от коляното. Прибираме кръчето. Сваляме долу. Върханта ми напред. Назад преминава кръчето през първа позиция. През първа позиция ловиме през 6. Пак през първа позиция напред. Прибираме. Гран-при по първа позиция. Докато е прибрано. Надолу още радите така. Слагаме петите. Долу. Ляво кръче напред. Ляво двойка. Назад. Напред. Прибираме. Гран-при долу. Гран-при по първа позиция. Кликни надолу радите. Изправяме само на първата позиция. Назад втората крака, нивете главата. Назад се прегъваме. Двете ръце са на стъпката. На стъпката. Изправяме се. Главата към нея. Назад втората крака. Изправяме се. Ръчичка в страни. Прегъваме се. Другата ръчичка в страни и вече се ставаше от първа позиция. Айде ще те. Надете се пак, че ти те на